Здравейте, приятели! В днешното предаване ще ви предложим три рецепти, подходящи за трапезата на Гергьов ден, но в село Правда, община Горна Оряховица, където заснехме рецептите. Местните хора споделиха, че всъщност приготвят същите ястия и за Велик ден. Припомням ви, че миналия път излъчихме първият от двата епизода на фолклорна трапеза, заснети в Правда. Тогава видяхте как в селото боядисват великденските яйца, как готвят яйца с перца и как месят и моделират козунаците. Днес, както се досещате, следва продължението. Благодарим на представителките на фолклорната група към читалището в селото, които ни посрещнаха и готвиха за нас, но и за вас, нашите телевизионни зрители. И така, днес ще видите как в Правда приготвят агнешката чорба, как готвят агнешки разсол и каква е гарнитурата към него. Сега стартираме епизода с хубав гергьовденски танц, а веднага след него очаквайте и първата рецепта за днес. Традициите са живи, когато се спазват, а тук в село Правда това важи както по отношение на празниците, на обредите, на обичаите, така и по отношение на кулинарията в селото. Поводът за нашето гостуване, уважаеми зрители в село Правда, са великденските и гергьовденските празници. Нека първо да се представите за нашите зрители, а след това ще кажете какво ще приготвите. Здравейте, приятно ми е. Казвам се Петя Георгиева и съм председател на читалище Звезда 1905, село Правда. Здравейте, аз съм Виолета Иванова, жител на селото. Какво ще приготвите сега? Виждам много продукти на маса. Ще ви представим традиционната за село Правда агнешка чорба. Това е чорба, която се прави по принцип за сбора. Кога е сбора? На 26 октомври, на Димитров ден, е сборът на село Правда. За агнешката чорба са необходими... Се прави по време на пролетните празници. Да, но това, това е традиционно и за великденските празници, агнешкото. И какви продукти? В
включва агнешки дреболии. Това е шкембе, бял дроб, черен дроб, сърце, чравца и мазнинка. И вече зеленчуците, които си ги слагаме, са зелен лук, стар лук, морков. Естествено, агнешко без юзум не може. Точно така. Можем да започваме. Ами да, ще започнем първо с накълцването на зеленчуците, лука и моркова, защото те трябва да се сварят, отнема повече време да се сварят зеленчуците. И затова ще започнем с накълцването на зеленчуците. Добре. Колко време отнема приготвянето на една такава чорба? Около 2 часа, значи първо се попарва дробенето. Трябва да бъде попарено. Да, нека с това да обясним, защото го показваме на нашите зрители вече попарено. Тоест, до каква готовност е? Сварено ли е? Почти сварено, за да може след това, като добавим и към зеленчуците, да не се привари. Сега ще ползвате бульона от дробенето. Което е сварено дробенето, ще използваме за супата. Оцете на сито. Да. От кого знаете тази рецепта? Тези рецепти са предадени от нашите баби. Те са ни показвали как се приготвя това нещо за празниците. Посмяхте ли през годините нещо да промените или спазвате точно пропорции, продукти? С течение на годините си има доста нововъведения, но ние си спазваме старите традиции, които са си. Нашият екип за първи път гостува в село Правда. Ще ни е интересно да разкажете като представител на читалището. Да започнем с историята на тази институция. Кога е създадено и как се казва вашето читалище? Читалището е създадено през 1905 година от група ентусиасти, учители, които са били в селото. През годините, още самото начало е имало театрален състав, който си го поддържаме и до ден днешен. Представили са още на времето пиесите Геновева, Хъшове, Буряна, доста пиеси са се изиграли. Има от тогава и женска певческа група, която си и до днес. В момента имаме и детска певческа група Звездички, театрален състав Нашенци, два клуба, които са... Единия е клуб Стръчни ръчички, а другият е от Златните ръце на баба, с които се представяме много конкурси и кулинарни, и не само кулинарни. Участваме в изложби, участваме в Горна Оряховица на Горно-Оряховския суджук, с който се представяме. Да, нека да кажа на зрителите, че всъщност ние там се запознахме. Да, първата година участвахме с погачи, които от златните... Жените от Златните ръце на баба от клуба приготвихме първата година, се представихме с 16 вида питки. Миналата година участвахме, бяхме с пърленки. Детският и женският клуб имат ли съвместни занимания? Ами децата повечето се включват в коледните тържества. Миналата година пресъздадоха една коледна приказка, участват в рециталите по 3 март, когато имаме националния празник, когато е с рецитали, доста се отдаде децата към нас. Разкажете ми сега и за женската група. Тя е дългогодишен участник в Старопланински събор Балкан Фолк, също така с доста награди от фестивала. Да, участваме в доста фестивали. По-миналата година участвахме в един международен фестивал в Китен, с който се върнахме с диплом, лауреат, златни медали. Тогава се участваха женската певческа група, квартет Звездици. Имахме индивидуално участие на един почти 15 годишен младеж, Владимир Иванов, да. И той завоюва златен медал и диплом. А кой работи с децата и с женската група? Кой е ръководителят? Ръководителят на съставите е Дянко Мадемов. Да, познавам.
Да. На театралната група? Театралната група за момента се води от Красимир Ненов и Виолета Иванова. Това са ни сценаристи, режисьори. Като цяло на любителски начала сме. Нямаме си режисьор, нямаме си, нали, сценарист, но се справяме, смятам, добре. Защото ходим по участия, печелим награди. Миналата година участвахме в Кортен. Се върнахме с две награди за мъжка и женска роля. Браво на вас! А какви са песните на фолклорната група? Какви песни изпълнявате? От селото ли? От други райони на България? Като цяло изпълняваме песни, които са тук от нашия регион. Миналата година участвахме с една песен на квартет Слава, която не е, нали, типична за тук, за нашите села, но въпреки това представяхме се добре и с нея. Но като цяло, да, представяме Северняшкия регион. Има ли в читалището архив с песните на селото? Грижи ли се някой за това? Имаме, значи, Магдалена Кънева е нашата солистка, която си има доста голям набор песни, които са изпълнявани още от преди години. Записани. Все още са на хартия, да. Да. Добре. Ами да се върнем на Гергьов ден сега и да ми разкажете как празнувате в селото този празник. За мен е останал един спомен още от моето детство. Дядо ми отглеждаше много животни. Овце и кози, той си ги пасеше, той си ги гледаше. И винаги на Гергьов ден ми връзваше една люлка, махме една черница пред къщата. Връзваше люлка и винаги се люлееше първо, трябва да вземеш едно червено яйце и се качваш на люлката и се люлееш. Кой първи се люлее? Има ли значение? Ми, не, който изпреваряше може. Да, вече нарязаните зеленчуци ги прибавяме към врящия бульон за супата. Лука и моркова. С пресен лук е тази рецепта, не използвате стар. Макар че там виждам и старо. Ами да, просто може и така с двата вида, но по принцип се слага, да, пресен, защото, нали, все пак пролета, зеленията вече е така изкарала, както казват старите хора. За предпочитане е да бъде зелен лук и зелен джоджан също така. И тъй като ще отнеме време, докато уврат лука и моркова, трябва да си нарежем дробинето. Нарязва се наситно, като за супа пак, и след това ще го добавим към бульона и зеленчуците съответно. Добре. Освен ленето на люлка, какво друго правите тук по Гергьов ден или сте запомнила от своето детство? Това е семейен празник, който събират всички, още повече, които си гледаха животни. Това беше на голяма почет да се уважат. Това е празника на овчаря, да. Помните ли да е имало общоселски хора или такива веселия? Веселията бяха тогава 24 май по 9 септември, тогава бяха веселията. А сега вече за нашия сбор, когато се правиме, за нашия празник на селото, тогава последната седмица, последната събота на месец септември, нашето читалище винаги организира едно фолклорно предаване, което е, има си фолклорна част, има си и кулинарна част. Това е много интересно, разкажете, да. Кулинарната част е с ястия, приготвени от тиква. Да, забелязах, че в читалището има много такива, да. Тикви. Ами, аранжирани, много интересни. От 2016 година беше първото издание на този празник. И
Бих казала, че вече шесто издание минахме. Доста добри спомени вече си имаме за назад във времето с доста различни участници. Каните участници от цяла България, да, или от района? От цяла България си каним участници. Представят си, всяка година имаме си нови и нови изненади от кулинарните изкушения с тиква. Тиквата позволява приготвянето и на солени, и на сладки ястия. Да, дори имахме и туршия от тиква. Не съм виждала. Да. И ние не бяхме виждали, честно казано. Първата година нашите приятели от село Върбица ни изненадаха с каретата на пепеляшка. Бяха направили доста видови мъфини, има бухтички, участва традиционният тиквеник, който си е с точени кори, с готови кори. Цяло много разнообразна ни е трапезата на празника с изделия от тиква. И точно тогава се приготвяме също за гости и агнешката чорба. Черпите ги с такава чорба? Да, да, с агнешка чорба. Харесват ли я? Да. Сигурно също. Щом се връщате допълнително, да. Кой я приготвя чорбата в този празничен ден? Имате ли си майстор в селото? Ми всички се включваме пак заедно с самодейците. Този екип тук, който, да, с който днес работи. Има и, да, още няколко, които днес не могат да присъстват на записа, но заедно си приготвяме ние чорбата. Като цяло в този ден ни е много натоварено, защото ставаме много рано. Към 5 вече сме запалили. Към 5 часа вече сме запалили казаните с чорбата да се приготвят, нали? След това и допълнителните приготовления относно празника. И така, целият ден ни е много натоварен, но е изпълнен пък с много хубави емоции. Има ли жури на кулинарната част или на колко? Да, за кулинарната част имаме жури. Миналата година беше Цветелина Томиян, която е участничка в Health Kitchen. Тя беше част от нашото жури, беше доста впечатлена от ястията, които предложиха нашите гости. Тогава вече се включват и дай малките самодейци и те ни помагат доста в подготовката, в украсата. Обслужат, нали, посрещат гостите, като дойдат на празника. Учат се всички поколения и цялото село, да, предполагам. Радостното е, че за нас, че и децата имат желание да ни помагат. Причитавайте ги, да. Да. Ами да, направихме миналата година за първи път и една деня на фиеста, която беше специално за тях. Тази година ще бъде второто ни издание на Диня Феста за игри с Диня. Ни бяхме измислили, състезания си правяха, търкаляха Диня, знаят точните килограми на Динята. Доста им беше забавно за петолетен празник, подарък за тях. Все пак. Има ли деца в селото? Да, доста. Парка си е пълен, особено през ваканциите. Парка е пълен с деца, което... Да, аз бях впечатлена точно от парка и всички тези катерушки, парзалки. Помислено е наистина много за деца. Имаме си дечица. Дано след време да се присъединят към нашия колектив. Вие сте съвсем близо до Велико Търново и Горна Оряховица. Така че хората вероятно се живеят тук, малите семейства. Да, много сме близо, на 7 км сме от Горна Оряховица. И е близо и за работа, за всичко ни е близо да си пътуваме. И няма трафик. Е, чак толкова, да. Ние сутрин е малко натварено, но сме се свикнали с трафика. Да, тук нашото бульонче с зеленчуците вече завря, ще намалим малко котлона. Не сме почти готови с нарязването на дробенето. Нарежем и дробинето, ще го добавим към зеленчуците. Колко порции са в тази тенджер? Имате ли представа? За да... Зависи колко са гладни гостите, защото
Ако им хареса супата и да повторят, но приблизително 10-15 порции, да, има. Като гледам гъста, ще стане тази чорба. Да. Слагали ли сте сол, докато ври дробенето? Да. Когато се заварява дробенето, задължително се слага сол, за да може да се овкуси докато ври. Сега ще добавим съвсем малко сол към супата, но като цяло се слага в началото още. За какви други рецепти може да се ползва дробене? Какво правите още с него? Имате ли такива? Страхотна агнешка дропсърма правим, която също е с зелен лук, с ориз, джоджан отново се слага. Като цяло дробинето за това се ползва, за супа и за дропсърма. Вече има някои, които правят, някои домакини правят такива експерименти, така да се каже. Дроп сърма, слагат се и зелени в нея, но при нас тук специално си е традиционната. Някои правят и с заливка горе, с капаче, но тук не се практикува, тук си е традиционната. А да кажем, че не слагате олио, тъй като видях тук, че тя наряза и мазнина, да, от самото. Значи това се казва бул, което обвива, нали, всичките карантии, така да се каже, в стомаха на агнето. Булото си е мазничко. Нарязва се част от него и се добавя към дробинето в супата. Затова няма и нужда да се слага допълнително мазнина. Това е достатъчно. И така, сега е ред на дробинето да се добавя. Дробинето, да. Вече започна да ухая много апетитно. И добре изглежда като бульон, консистенция. Усилваме малко котлона, защото като се добави дробинето и спира да ври временно. Затова го усилваме малко, за да заври отново супата. И похлупваме с капака. Сега, след като сме добавили дробинето в супата, ще накълцаме пресния джоджан и като поври 20-на минути супата, ще сложим също така ориз, сме си приготвили. Няма фиде, само ориз. Не, ориз. С ориз се прави. Като поври 20-на минути, ще сложим ориза, ще добавим също така джоджана и това е. Супата е почти готова. Вече накрая, като се застройва. Накрая се и застройва. Да. С кисело мляко и жълтък. Ще стане хубава гъста чорба. Да. Страхотна става. Какви са най-популярни подправки при вас? Какво имате в градините? Ами в градините си отглеждаме джоджан, магданоз, чубрица. Чубрица, да. Типичните за нашия регион подправки. Вече има на доста места, където се отглежда салвия, нали, и мурсалски чай, но това са по-към чайовете, но това са ни традиционните подправки. Които има във всеки двор. Ми да, те са си, сами си растат. Нямат нужда от култивиране специални, и специално отглеждане. Да. Скъпи приятели, наложи се малко да поизчакаме, докато се сварят зеленчуците за нашата чорба. Каква готовност са вече? Може ли да се преминаваме към следващия етап? Сега ще проверим. Да. Вече добре сварено и зеленчуците, и дробинето си е пуснало, всичко добре. Може да преминем към слагането на ориза. Така. И то ще отнеме малко време, за да се... 10 минутки, да, 15 ще отнеме. Като количество колко слагате в момента?
Според зависи от съдържанието, колко е гъсто, нали, дробението зеленчуците, около 3 ступени лъжици ориз. Имате си мярка. Ами тя мярката общо взето е на око в момента се преценява, защото нали, понякога дробинето като е по-мазничко се стопява, остава по-нали, малко количество и като цяло на момента се преценява. Да, изисква се малко опит и усет. Да, сега е момента да добавим малко сол и черен пипер. Джорджана вероятно награя. Джорджана се слага по-накрая, за да може да остане така пресен цвет зелен и за да си пусне нали, максимално аромата. Чувала съм, че понякога и девиси слагат на агнешкото магданоз. Тук нямате такава традиция. Магданоз не. Девисила при нас по-скоро се слага на гъбена чорба, а специално по-скоро на гъбена чорба. На агнешкото предимно джорджан. Типичната подправка за него. Сега следва да изчакаме сваряването на ориза. И след като се свари ориза, добавяме джорджана и приключваме с една хубава застройка, която е с жълтъци и кисело мляко. Ще покажем и този процес на нашите зрители, но сега нека да се фокусираме върху сваряването на ориза. Да, ще изчакаме мъничко и ще продължим с довършването на супата. Уважаеми зрители, всяка рецепта изисква определено време за приготвянето и съответните етапи, през които да преминаваме. Предполагам, че вече ориза е достатъчно сварен. Да, готово е. Може да пристъпим и към следващия етап. Ето, узът вече е оврял. Готов е. Сега пристъпваме към следващия етап, добавянето на джорджана. И съответно подготовката за застройката, за самата агнешка чорба. За целта отделяме жълтъците от белтъците, тъй като белтъка ще се прибие, ако го сложим в горещата супа. Използваме само жълтъците. Готвили сте 4 яйца. 4-те ще използвам. Не, ще сложим 2 жълтъка само. И кисело мляко. Това ни е застройката. Нищо повече. Но за малко по-добър вкус ще добавим малко оцет и в самата застройка, и в супата ще добавим също така. Малко, какво означава? Ето така, една супена лъжица, примерно, е достатъчно. Разбиваме си яйцето, т.е. жълтъците само. Разбиваме ги. Готови са. Добавяме и 3 лъжички кисело мляко. Така. Разбиваме отново още веднъж, докато млякото стане на гладка смес. Така. И сега ще си помагате ли? Сега вече съществената част. Сега ще си помагаме, защото е нужно да се добавя от бульона, от самата чорба, да се добавя по-малко в яйцето, в застройката, т.е. в яйцето и киселото мляко. По-малко, внимателно. По-малко, внимателно, разбърква се постоянно, не се спира. Това се прави, за да се уеднакват температурите на самата застройка и на чорбата. Чорбата колко гореща е в момента? Ами не е като веднага смъкната от котлона. Изчаква се. Да, трябва малко да се охлади. Все пак нали, имаме яйце, което за да не се прибие и за да остане все пак вкуса на яйцето.
да не стане така като точно сварено яйце. На доста места съм виждала да използват и жълтъка при застройката. И белтъка. Значи, когато се използва белтъка, е по-голяма вероятността да се пребие, да се пресече самата чорба. А в случая няма да има такава вероятност. Колко от количеството на чорбата ще отиде в купата? Това е много относително казано колко, но още може би едно-две черпачета, за да се достигне до желаната температура. Връщате в тенджера. Да, и връщаме в тенджерата, като отново се разбърква постоянно. И не се закрипва с капака. А това е важно, да, за да се пресече. Точно така. Мисля, че това е достатъчно вече. Добре. Така, сега ще взема черпака, ти вземи лъжицата и започваме да прибавяме постепенно по обратния ред от застройката към чорбата. Вършвате застройката? Довършваме с застройката, да. Това е последното, което добавяме. Доволни ли сте от вида, от гъстотата на чорбата? Така ли трябва да изглежда? Точно така. Това е най-вкусната агнешка дроб чорба. Даже усещам нотки на гордост. Не само сте доволни. Абсолютно, много сме доволни, да. Агнешка чорба. Необходими продукти. Около 1 кг агнешко дробине, 2-3 моркова, 1 връзка зелен лук, 2 супени лъжици ориз, джоджен, черен пипер, сол. За застройката 4 жълтъка, 4-5 супени лъжици кисело мляко, оцет на вкус. По Велик ден и Гиргьов ден в село Правда задължително се готви расол. Това е ястие с агнешко месо и до мен са следващите участнички в фолклорна трапеза, които ще приготвят точно тази рецепта. Вие сте част от фолклорната група към читалището, нали така? Да, част от фолклорната група сме. Майка и дъщеря. Още по-добре. Добре. Значи можем да представим рецептата и като семейна. Ами, само като общоселска. Точно така, като семейна, да. Вашето семейство, предполагам, че винаги приготвят по този начин агнешкото. Да, винаги. Когато има възможност да си направим агнешко, наистина това е част от менюто ни, расола. Какви продукти включва това ястие? Основното, без което не може, е агнешкото месо. И брашно, червен пипер, чер пипер, сол и олио масло, от което се прави като кашечка. И сега ще ви покажем. Месото няма предварителна подготовка, вари, запържва ли нещо? Не, месото сурово. Единствената предварителна обработка малко да се посоли, да се поеме солта, за да бъде по-вкусно, когато така се приготвя. Също така да добавя, че малко мазнинка от самото агнешко месо се нарязва и се слага в тавичката малко да се запържи, за да стане самото ястие по-вкусно. И не се налива допълнително мазнина в последствие. Само това, което се добави към кашечката със самото приготовление и това, което се нарязва, за да се запържи. Като това е съвсем. За количеството месо, което имаме в момента, ще сложа 3 лъжици брашно. Не много пълни. Баба викаше бременни, ама няма да са бременни. Добре. След това ще добавя 1 лъжица червен пипер. Даже може още половин да сложим,
за да стане по-хубав. По-червено. По-червено да стане, да. Ще сложим и малко сол, малко, за да не... После може да се довкусява на когото не му е достатъчно. Слагаме и черпепер. Черпепер. Така, с сухите подправки сме готови. Сега ще добавя 3 лъжици олио. То става на гъста каша. Да. Мислех, че по-течно ще добавим. Не. Сега ще добавим малко вода, за да стане рядко долу-горе като боза. Или както за палачинки. Постепенно се добавя. Постепенно се добавя. За да няма грешки. Точно така, за да няма грешки, да се разби хубаво брашното с водата. Да не да става на вълчета. Баба викаше на вълчета. Става на бучици. Дали знаете колко е стара тази рецепта, от кога се приготвя в селото? Ами не мога да ви кажа от кога се приготвя. Аз понеже съм родом от съседното село Първомайци, а тук съм омъжена. И в нашето село помня баба ми, като се зададяха тези празници, Гиргьов ден, Велик ден, тази рецепта се приготвяше в количество, в голяма тава, както в тикезесетата имаше, голяма тава правоъгълна за опища. И не знам тя от кога е научила и от кого. За да ориентираме зрителите, ще уточним, че всъщност Първомайци се намира съвсем близо до Правда. На 2 км от тук. Тази рецепта е характерна и за Първомайци, да, освен да, за Правда. За двете села. За двете села. Да. Ето това е гъстотата. Готови сме с приготвянето на сос. То не е соса, ми кашечката, в която ще отъркаляме сега месата. Парченцата, месо. Сега наливаме водичка в останалото, което е, за да се обере хубаво и с него ще залеем. Трябва да покрие ли месото? Колко налива? Да, трябва да се покрие месото, за да може и хубаво да се свари съответно. Аз по бабешки с пръсти направо. Точно така, да е автентично. Не може с вилицата или... Заливаме го. Загъваме с фолиото. И слагаме във фурната да се пече. Благодаря ви много. Така, колко време ще се пече агнешкото? Младо месо е, но все пак. Младо месо е, но все пак, понеже не се приготвя термично по никакъв начин преди да се сложи, нали, в ястието, се приготвя около 2 часа. Отнема приготвянето. Докато се свари хубаво месото и да бъде, нали, готово за консумация. Около 2 часа отнема за приготвяме. Да изчакаме, за да покажем на нашите зрители вече опеченото агнешко месо. Да. Изминаха 2 часа, за които ставаше дума. Време е, през което изчакахме да се изпече нашият расол. Време е да го видим как изглежда. Обещали сме на нашите зрители. Чува се. Чува се. Чудесен е. Това е целта на изпечения расол. Самото месо отгоре да хване една приятна коричка. Приятен загар. Да, хванала. Да. Хрупка в устата. Ще идем с за да ви покажем нагледно. Полагам, че добре е така по-топло да се консумира това ястие, за да може коричката наистина да все още да хрупа. Да се усеща, да. Значи ястието се прави с
на мазнина от агнето, която като истине започва да се мажи и не е вкусно никак. Затова е най-добре да се консумира, докато е горещичко даже. Ето, така. Изглежда чудесно. Да, чудесно е. Може да му попием и малко, за да бъде още по-добре. Идеята е много добра. С удоволствие. Каква песен ще изпълните сега? Ще изпълним песента "С нощи вечер край порти". Да. От вашия край ли? От нашия край. Северняшка. Северняшка е песента. Не може да се каже, че е точно тук от нашия край, но е северняшка песен. С удоволствие. С нощи вечер край порти, седенка се кладеше. С нощи вечер край порти, седенка се кладеше. Седенка се кладеше от моми Ергени. Седенка се кладеше от моми Ергени. Мене мама не пусна на седенка да ида. Мене мама не пусна на седенка да ида. На седенка да ида, първо ли бе да видя. На седенка да ида, първо ли бе да видя. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Пусто вечеряхме си, пусто полегнахме си. Пусто вечеряхме си, пусто полегнахме си. Мама и татко заспаха, моето сърце не заспа. Мама и татко заспаха, моето сърце не заспа. През прозорец погледнах, седенка се кладеше. През прозорец погледнах, седенка се кладеше. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Браво на вас! Умейте и да готвите, и да пеете тандем майка и дъщеря. Така, да. Ми отива всичко, което правите заедно, и някак лечи ви настроението и тази любов, която има между вас. Напълнихте ми сърцето. Много ви благодаря. Благодарим. И за песните, и за рецепт. Благодарим. И ние благодарим. Понякога ставаме не само да сме тандем, а понякога ставаме и трио. Ако внукът ми се съгласи да участва с нас да пее, защото той пее много хубаво народни песни. Как се казва му? Казва се Владимир Иванов. В момента е ученик в Котел, обаче е труден да го накараме с нас заедно да пее. Това ще бъде много интересно, три поколения в едно трио. Ами пожелавам ви да се случи това на сцена или пред телевизионните камери. Ще се случи, да. Дай Боже, благодарим за хубавите пожелания. Наистина, ви уважаеми зрители, където и да се намирате в България, а дори и в чужбина, съветвам ви, запишете си тази рецепта за този агнешки расол. Расол с агнешко месо. Необходими продукти. Около 1 кг агнешко месо, нарязано на порции. 2 супени лъжици брашно, 1 супена лъжица червен пипер, 1 чайна лъжица сол, черен пипер, дафинов лист, бахар, около 100-120 мл олио. Световен шампионат по фолклор World Folk. Шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември
в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Искам да ви поздравя като едни много срещни кулинарки тук. Целият екип на читалището сте такива и ви благодаря за гостоприемството, което ни оказвате в днешния ден. Какво предстои да видят нашите зрители сега? И нашите зрители, както преди това момичетата приготвиха агнешкия расол, който все още се пече, трябва към него да сложим и гарнитурка. Не може само агнешко, ще им приседни. Трябва да се вържат нещата. Трябва да се вържат нещата и съответно, понеже е пролет, нещо с зеленийка. Зеленийката в случая е лопуш, така се казва по нашия край, някъде му казват лапът. Ще приготвим по стара рецепта с булгур. В днешно време основно го приготвят с ориз, но по стара рецепта и с житен булгур. Тогава явно в миналото такова са имали, нали, по нашите земи. Ориза по-ни е бил познат. И ще приготвим лопуша, ще го попарим, нарежим първо, попарим, ще запържим зелен лук, джоджен, което е характерно, и подправки чер пипер, солчица, маничко, много маничко червен пипер се слага. И след това се запича в фурната до готовност, докато набъбни булгура. Съотношението булгур-вода, което сме си приготвили, 1:3, както при ориза. Добре, да нека да започвате. Лопуша е измит. Да. Ще го почистим от дръжки и жилки. Да сложим копичката тук, ако ще я ползвате за жилките. Да, за... Това може ли да го приемем и като основно ястие, да, не само, да, като може, гарнитур? Да, това може, примерно, се приготвя с тази цел. Да, и примерно в преди това великденските пости, които са минали, то е постно ястие и може да хората са си го приготвили. Не е много скъпо като продукти, бързо става, зеленийка, бол, пролета. Ами има ли сол във водата? Не се слага. Слагате. Само водичка. Золи трябва да се изважда. Колко време ще престоява? Не, само да си промени цвета. Просто да заври и се обръща и ще го махнем. Да. Той после допълнително се... Той умеква бързо, той е зеленика. Не е като агнешкото да му трябват... 2 часа. Да, 2 часа. После и във фурната се пече с другото. Има ли място да пуснеш и този с едно? Колко много изглеждаше, колко малко ще стане. Сега ще нарежем зеления лук, докато се попарва. Наистина ме впечатлихте с зеления лук. Едър, хубав. Използваме цялото лукче, не само зелената част. Слагам, поне така я знам, рецептата е 1 главичка изрял лук, стар лук. Но основно е зеления. Той също се посвива, като се позадуши. Добре. Да. Ще го махнем и ще го... разменим тук на дъската. И ще сложим. Сега следва да позапържите лука. Да. Да,
Това по-постно ястие може да се добави още малко олио. Да, да. И по принцип булгура, ориза носят... А, той попива. Да, да. Попива, така че... Нарежем юзумчето. Тук Джорджина си го обичате. Почти на всяко ястие си го сварите. Не, не, по принцип на пролетните ястия. Зелените носят тая подправка и... Пролетните неща го изискват. Той е съвсем младичък, пресен, сега покарал в градинките. Когато сте бе, по-бързо се случват неща. Да, да, разбира се. Да, да, да. Всяко нещо типа две ръце повече. Как познавате кога лука е готов? Ами те поумеква и става малко по-тъмен цвят. Променя се цвета. Това е. А, зелените на пера. Да, зеленото, да. На какви кулинарни фестивали сте участвали до тук? Споменахте по-рано за... В Върбица ходиме на Грипавата баница, в Първомайци участваме на Първомайския разсол, в Балван ходим на баницата също, на Горноряховския суджук. Миналата година участвахме в село Васил Друмев до Шумен. С... Там какъв празник? Традиции, запазени от печено на жарава. Всичко беше приготвено на огън, на открит огън. Представихме се пак с разсол, с агнешка чорба и традиционната, понеже беше вече есента, буржийска туршия. Това е бърза туршия, която се приготвя, днес я приготвяме и утре вече може да се консумира. Това се е правило по принцип за нашия сбор, когато си е. И ако остане от трошията, след това си я пълнят в буркани и си я стерилизират. Козаревец, да, Козаревец ходим на кокошата чорба също. Миналата година на Джулуница ходихме на пъстра трапеза за първа година. Лютеница, мисля, че... Да, лютеница и също и с... Всичко, което е произведено от градината. Тук Надя напредна с рецептата. Добави булгур. Към изпържения лук. Сега ще добавим и лопуша. Ще го отсидим. Ето и той се промени цвета. Точно, да. Сложим маничко и солчица. Долу-горе около една сутена лъжичка. Малко черно пеперче. И съвсем маничко червен пепер. Просто за лек цвят на яденето. И водичката, която сме измерили, както казах, 3:1 за булгура. И по-едър булгур и по-ситен. Виждам, че вие сте избрали по-ситния. Ще стане и по-бързо. Да, и ще стане, за да стане по-бързо. Нали? Булгура какъвто имах. В случая такъв имахме. Но другия, ако е, пък носи малко повече вода, нали? И малко по-бавно. Да, това исках да кажем, да се съобразяваме. Да, нарязания юзъм, който е... И ястието е готово за фурната. Фурна. За фурната, да. И много бързичко набъбва булгура, т.е. случай както е дрек, такъв по-ситен. И гарнитурката ще бъде готова към разсола след малко, може би след половин час ще бъде готова. Ще покажем на нашите зрители как изглежда вече готовия булгур с лопуш. Уважаеми зрители, време е да видите финала на тази рецепта. Тя ще приключи тук и сега. Време е да извадите булгура с фурната. Готов е, сгъстил се. Да, сгъстил се.
И вие споменахте по-рано по време на рецептата, че това ястие може да се използва и като гарнитура към агнешко. За празника. Ще покажем тази комбинация сега. И се сипа порцията агнешко. Сипа се от лапша с българа. И по желание, в случая както има и малко сосче, може така да се полее. За разкош. За разкош, да, и за по-допълнителен цвят и аромат. И ми пожелаваме добър апетит. Благодаря ви за тази рецепта. Беше интересно за мен да проследя и нея. Благодаря за всичко, което показахте пред фолклорна трапеза. Живи и здрави бъдете, светли празници и се надявам скоро да се видим пак. Светли на вас, живи и здрави. Много срещи, мили приятели. Поздравявам ви за читалищната дейност, наистина. Останах впечатлена от това, което ми разказахте. И така, време е, уважаеми зрители, да си запишете рецептата на този лопуш с булгур, който правя тук в село Правда. Лопуш с булгур. Необходими продукти. Около 500 грама лопуш. Една връзка зелен лук. Една глава стар лук. 150 мл олио. Една чайна чаша булгур. Една чайна лъжица сол. Една чайна лъжица черен пипер. 3 чайни чаши вода. Преминаваме към финалната част на днешната ни среща. След толкова много рецепти в предходния и днешния епизод на фолклорна трапеза, време е да чуем и как пеят представителките на фолклорна група Звездици от село Правда. От името на целия ни екип изказвам сърдечните ни благодарности към тях за оказаното гостоприемство и настроението, с което готвиха. А на вас, уважаеми телевизионни зрители, сега е време да ви кажа довиждане, но и да ви поканя да бъдете наши зрители и следващия път. Гледайте ни отново след седмица време. Bring Ivan, bring Chuba.